Няма такива ранкове. Така да започваме. 40 кила. То естествено, че времето ще изтече. Защото 40 кила едва ли ще успеем да направим. Освен ако не ги размажа така леко технично. Ама това ще стане много трудно. Ей! А чайте, той се пресака сам! Аз да не говоря за себе си. Хубаво, че няма кил, защото ще да се изям. Айде! Започва се! Едно килче! Оле! Мерси за чера, бро, лав за теб! Айде! Малоумник! Прегази ме. Абе, знаете ли какво? Я да се стягам, защото само... аз съм убил някой? Кой съм убил аз, бе? Най-умният буст, който съм давал сам. Да. Аз винаги с джъм бустовете фелвам. Мислех, че това е спид буст, ама... Значи, за сега съм пълен провал. Само едно единствено убийство съм направил. Вече са две! Ох, пази се ме, моторче! Ей, сега ги почвам! Като ги почвам направо! Лъв за теб, лъв за теб, бро! Мерси за чира! Това, че имаш буст, не значи нищо, брат. Чакай да ги издебна. Трябва да ги издебна. Какво правиш, бе, брат? Той изобщо не видя май, че свърша картата. Оу! Изхъби си буста на празно, найс. А така, хъби, хъби, хъби. Ето е моя... Не! Не! Мартинка! Взимай си го! Как е живота? Здрасти, братле! Живота си е супер! Мерси, чира, лов за теб! А той пич се заклещи току-що много брутално. И така, като гледам май хвърли... Не му видях тъпа талент. Хвърли боба, ма... Аз го хвърлих. Ужас! Поне стават убийства, а не като да се пазим като монахини тука. Ау! Спокойно, бе. Това къв буст е? Това е джъм буст. Та помия не ми трябва. Та помия не я искам. Така, трябва ми само джъм... спид, де. Я спи ги дрънкам. Охо! Там се чу коригиране на отношенията. Кой с 4, бе? Марти! Марти, не дей, бе, брато! Дай малко... Ама аз не мога да взема буст, те ми взимат всичко живо! Факърс! Спрете да ми взимате бустовете, ей! Не! Убих го! Ху! Добре, поне не го убих. Ама така не взех килпа. Сапфейс! Край. Заклещи ме, нали? Отклещих се! Проблема е, че не правя килове. Ето го! Дейъм! Бях много близо! Сериозно ли така умрям? Много грозна смърт, брат. А така, заклещете се оттам. Yeah, bitch! Айде ти сега! Айде! Започваме ги! Размазване!
5 кила. Фарах килстрик. Хванах килстрик и го изпуснах. Красота. Стой! Много убийства, много чудо. Той се самоуби. Не! Е, стига да как го закачих! Пет, шест... Не! До сега не съм хванал нито един speed boost. Какво да кажа? Просто положението е отчаиващо. Той пише се изложи току-що. Добре. Поне настигнах първия по кил, бе. Сега сме равни. О, да! Най-накрая! Доживях да взема speed boost! Уху! Ей, сега вече мога да убия някой без проблеми. Почти без проблеми. Добре, той го отписвам. Да речем, господина в розов лома, на него не е нужно да слагам буст. Тос пак и той. Накъде тръгна? Добре. Сега ще ги напипам. Играта затихна. Умирай! Уау! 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 Какво направих току-що, бе? Леле, мале! А! Едва му спрях! Не знам, това беше мега нереален кил просто. Той пак се самоуби. Осем! Оставете ми го! О, фак! Той е митко! Ще яде бой! Йес! Как се набута в мен! Йес! Чета да се спра малко, че много се засилих. Хо-хоу! Айде! Глътна си. А така. Бустовицата. О-оу. Чета малко, че са не знам... Къде да хвана? А така? Ей! И той има буст. Тейм. Абе, тоя пит стана с 0 кила. Просто се стресах и го включих. Охо! Самоуби се! Вече воя с 2 кила. Е, сега ако умре още веднъж. А така. Убите човека, дето няма нито на убийство. Браво. Ева. Айде. Това пич сам се заклещи. Е! Мале. Ранкъпнах. Хайп. Кой станах? 196. Красота. Е, с 10 кила няма кой да ме настигне. Ха! Това беше точно пред очите ми. Уууу,
Хайде! Мачуйнар!